Здравейте! Вие гледате предаването Пазители на традициите. Намираме се в село Корница, сгушено в подножието на Пирин планина, само на 12 км от град Гоце Делчев. Тук постоянно се пее, като хората са носители на една специфична музикална култура. Запазили са и песения, и инструменталния фолклор, предаван грижливо от поколение на поколението до днес. За силата на традициите в село Корница като цвят, мелодия и вкус ще ви разкажем в следващите минути. Каква е историята на самодейността тук в село Корница? Самодейността на село Корница започва да тира още от 1931 година, когато още от създаването на читалището в така наречена Тасевата къща от учител от село Обирин, който е назначен на работа тук в Корница, обединява няколко будни селени от Корница, създават читалище и кой с кого може помага. Образува се и първия състав още в 1931 година и до 1962 и 3 година, когато е направена новата сграда, се премесва вече тук и самодейността от тогава започва с пълни темпове да се развива с повече самодейни състави, танцови групи, детски групи и продължава до ден днешен. Фолклорът на Корница е много специфичен. Като мъжките песни още са запазени. До ден днешен се пеят и предадено поколенията. Но при момичетата е малко по-трудно, защото женските те съвсем друг стил пеят вече. Обработени песни жените преди са пели на отпяване, а сега вече не може да го предадем. Много е трудно.
село Корница живее една пъстра черга от етноси, ако мога така да се изразя. Успяхте ли през годините да съхраните тази пъстрота и този фолклор да се съхрани и за годините, които следват? Тук има много преселници от Разложкия край, Добринище, от селата по Бабек. А също имаме от Северна Гърция, Беломорието, пришълци тук остават да живеят дълги години и продължават да си живеят. И тук съществуваше една каракиоидска група, която загубихме дирите. Вече нямаше на кой да предадем тяхния бит и фолклор. В нашия репертуар на мъжката група още звучат и песни от Разложкия район. Както също аз на мен и рода е от Добринище. На сърце ни лежат тези песни от този район и от групата има много такива момчета. И пеем също и корнишки песни. Преди много години към читалището в село Корница е имало каракиойска група. Какви песни изпълнявахте тогава? Пеяхме песни с тях, хора имаше с тях, с бабите, с жените. Между тях бях и аз най-младата пак. И така и карахме много време с тях. Много и ходихме по екскурзии на тук, на там и така. И бяха все весели баби. Помнят ли се тези песни, каракиойските песни? Има ли някой в селото, който още ги изпълнява? Не, няма никой вече. Няма младеж, няма никой вече. Няма ни стари, няма ни млади, няма никой. Между всичките тук, където аз съм вече, така поддържам още фронт. Имаше една песен, тя беше една такава весела. Кокошице мила, Марка, де си била, Марка, де си била? Била сам, на пазар сам била, на пазар сам била. Хората, които живеят днес в село Корница, интересуват ли се от традициите, които са достигнали до нас от предците ни и пазят ли ги всъщност? Имаме традиции, които ги спазваме. Ние спазваме нашите, християните спазват техните традиции, обаче когато празнуваме, те с нас и ние с тях. Празниците си ги изпълняваме, както си я подобава от времето останало. Нашите родители няма как да не празнуваме, след като те са... Така са ни научили, ние така си знаем. И се надявам, като предаваме нашите деца и те да продължат. Хората от ансамбъла и до днес се обути с типичните шарени местни чорапи. Знаете ли как се казват моделите и тези, които са тук? От кого ги имате? Еми тези чорапи от времето са. Шарката, с която са украсени, да, се нарича гердан. Заработват са много трудно.
Обаче като се съхраняват и до днеска се носят тези чорапи по селото. Специално в предаването Пазители на традициите искам да ви срещна с Шаази Добринишки. Той е наследник на известния тамбурджия, кларинетист и музикант от село Корница Ариф Добринишки. Дядо Ариф си отиде преди няколко години, но пък Шаази продължава традицията в семейството да пее и изпълнява предимно песни, които е запомнил от него. Какво си спомняш от твоите детски години и от участието заедно с твоя баща на сцените? Спомням си такива неща, които са свързани само с музика и с него, като все весело, все по сватби, по сидянки, насякъде съм ходил с него. По Ковпиричи са по пиринпе, насякъде. Имаше си кларинет, тамбура, кавал и такива малки свирчици, които си спечели медали 2-3 пъти, да, ето ги. На пиринпе не си спомням точно кога. А тамбурата е, тая му останала от последните, която си му беше любимата. И каза да я пазим и че му е много скъпа, да. Имаш ли усещането, че някой ден тази тамбура ще засвири отново? Не знам, ще я пазим, дано. Тя много добре звучи. Ако ли не, ще я подаря на близък, но тя трябва да продължи да свири, да. Сега в колектива гледам, че има много малки, много млади деца и виждам, че имат много мерак, много. Трябва само някой да ги поеме и така. Аз не съм вярвал, че
почват старото да се възражда, възвръща се, да, да. И стои много и много добре се изпълнява, да. Традиционните песни и хора, в корница си имаме и традиционни ястия. Една от традиционните ястия са лукмите. Ние ги правим на рифета, когато правим помен за мъртвите. А пък и когато имаме празници за, и за живите, за хубаво, за здраве, пак раздаваме от тях. Това е нашия традиционен раздавък. Казват се лукми. Сега ще ви покажем как стават. В купичка слагаме хладка вода. Нито много гореща, нито много студена. Е така с пръста гледаме. Сол си сме сложили. Слагаме малко мая, предварително разбъркана с захар. Разбъркваме я хубаво. И след това слагаме колкото брашно се поеме. Замесваме хубаво тесто. Нито много да е гъсто тестото, нито много да е рядко. Той се остава да кисне около 1,5 час. Докато чакаме да откиснат лукмите, правим друга рецепта тук за нашето село, така наречената халва. Литър олио, 2 кг брашно, от което едното пшенично, другото царевично. И се получава така нареченото меене. Готвиме го около час. На това меене, както в тази пропорция, слага се и 2 кг захар. 4 литра вода. Едно време, когато е нямало захар, петмес. Слагали се петмес. При този случай ще ми трябва втори човек, който е да помощ да сложи шарбета. Така, сипваме. Бавно. Пази очите. Смело. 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 Смело, давай. Давай. Ето е. Слагаме всичко. Бавничко, лекичко. Ето, готова е.
бърка се постоянно, докато шербета придърпа към менето. Трябва да се получи така, че като направим с така наречената баркалка, да не оставя нищо по нея. Ето така трябва да се получи. Ето, халвата е готова. Вече киселото тесто. Сложили сме предварително олиото да се загрее и предварително слагаме лъжицата така в олио, за да може да не залепва тестото после като слагаме лукмите. И така с ръката взимаме по-малко, за да може топчетата да са мънички. Сега ние ползваме една игла, с която тюн нижим. Предварително се сме приготвили, с нея обръщаме лукмичките. Те не им трябва много време. Олиото се е хубаво препържено и това около 1-2 минути и са готови. Там, о!